блокада на границата с Турция. Часове наред патриотични организации не допускаха турски изселници да влязат в България. Стигна се до физически сблъсъци. Напрежението ескалира най-силно на контролния пункт Капитан Андреево. Опиталите се да влязат пеша бяха избутвани обратно. За ситуацията на границата и в самата Турция от нашите репортери, първо Калина Влайкова, която е на Капитан Андреево. Калина, успокоява ли се обстановката там? Здравейте, колеги, малко лошо ви чувам. Блокада на Капитан Андреево вече няма. Има палатков лагер с лозунги, огън, кебапчета, няколко стотин протестиращи, всичките обградени от жандармерия. След падането на блокадата около 16 часа обаче, много хора тук на границата коментираха, че ставаме свидетели на нещо като голямата екскурзия от 1989 година, но в обратната посока. Ще видите след малко защо, малко хронология. В 11 часа патриотичните организации издигнаха тук на КПП-то барикади с обещание да се държат цивилизовано. Някъде около обяд обаче нарушиха това свое обещание, а в 16 часа след заседание при служебния премиер Огнян Герджиков, жандармерията изтласка барикадите и ги постави там, където в момента се намираха. По този начин беше отпушен и трафика в посока България. Видяхме няколко наброи автобуси, но прави впечатление, че те се пускат на порции, може би за да не дразнят протестиращите, които чувате и в момента, а може би и от съображения за сигурност. Така или иначе, всички мобилизирани за изборите и селници, след като бяха пътували по 7-8-10 часа, изчакаха други 7-8-10 часа тук на границата. Очака доста и една суперзвезда в Турция в момента, която е очаквана в България за заключителен предизборен концерт на една от партиите и общо взето за цялата предизборна проява, разказваме сега. Блокадата започна така. На първо място, абсолютно забранена е конфронтацията със служителите на Министерството вътрешните работи. Абсолютно се забранява употребата на алкохол, докато се намирате тук. Но продължи така. Нямаш работа. Допускат в България понеделник. Изчезваш, защото стане нещо. Аз съм българка. Държавата... Идваш да гласуваш, нали? Защо да не гласуваш? Защото нямаш право. Защото не живееш тук. Защото аз ти плащам на тебе гласуването. Данъци плащаш ли в България? Плащам. Гранци плащаш. Пешите гости слезли от автобусите на турската граница и тръгнали да преминават на крак, защото дошли да ги посрещат с коли. Но не се получи. Не можеш да влезеш. Не ден? Мен Бугастан да дудам, боже да дудам, боже да... От 65 години тук живеем, България. Защо не го пустят? Това нормално ли? Какво направим сега ние? Групата прогонени се закани да чака до последно. Напрежението ескалира след като пешеходните опити зачестиха. Хората влизат пеш в момента, ето виждате ги. Автобуса ги чака малко по-отгоре. Това, което ние имаме като оговорка с полицията да не влизат автобуси, това беше изключително непочтено и ние запазваме правото да реагираме при следващ такъв случай, както намерим за добре. В суматохата някои минаха незабелязано. На кой ви плати идването тук до България сега? Не знае толкова. А просто някой ви го плати? Не знае толкова. А знаете ли за кой ще гласувате? Не знаем, а ще казват, нали? Други хора имаше ли в автобус? Много има. 4 автобуси има. 4 автобуса чакат сега на границата. Да, така. Минава! На кръгъл част барикадата се вдигаше за леки автомобили и автобуси с различни от турски регистрации. Автобусът турска регистрация, само че е с украинци вътре. Има ли основание, на което вие да проверявате билетите и личните документи на пътници? Не, ние просто поговорихме на руски език. Поговорихме се с хората. Поинтересувахме се откъде са, те ни разказаха. Въпреки че проявата и посегателствата срещу отделни граждани са незаконни, от полицията до ранния следобед не се намесиха по никакъв начин. Направиха го след разпореждане от властта. С това границата беше освободена, а хилядите изселници свободни да влязат в България. Пеш, от съображения за сигурност.
протестиращите се закамва да останат тук до неделя, но не дават ясен отговор на въпроса дали ще правят нови опити за затваряне на границата. А сега малко статистика. Според експресен сондаж на Gallup International, 80% от българите се съгласяват с твърдението, че в страната не трябва да се допускат масово автобуси с гласоподаватели. 17% обаче възприемат мнението, че всеки, който живее в Турция и има право да гласува у нас, е добре дошъл. Сондажът на Gallup е направен с собствени средства. Що се отнася до политическите коментари, от един от щабовете заявиха, че случилото се на границата днес ще хвърли сериозно петно върху зачитането на правата в страната ни и реакцията от Анкара вероятно няма да закъснее. От капитан Андреево, Калина Влайкова с последна информация. Калина, благодарим за това. Около 50 привърженици на патриотични формации блокираха и подстъпа към пункта Малко Търново преди обед. Жандармерията и полицията бяха на място два пъти повече от протестиращите. А автобус от Турция премина спокойно минути преди пътят да бъде блокиран. Колите, които излизаха от България, минаваха безпроблемно. Влизането им обаче ставаше с оговорки. Вие все пак, знаете и вие, ако... Да. Ние разбираме. Да. Ако решите, даже може да подкрепите, защото вие сте българи и не трябва да слушате Ердоган. Но ние нямаме общо с изборите, нито имаме погребение във Варна. Ние сме тук, за да протестираме срещу Ердоган и Република Турция да се намесва в изборните ни дела. Смятаме да стоим тук, докато издържим физически или до неделя. До кога ще останете? До неделя ще издържите? Да, разбира се.